Здравейте, сини! Здравейте, червени! Първа победа за червените! Браво на вас! Как беше наградата? Иване? Не искам да дразня сините, но си заслужаваше напълно. Хапнахме за първи път месо от 30 дена. Много сме доволни, заредени. И отборният дух е на добро ниво, така че наистина ни се отрази добре. Божана, с каква нагласа влизате вие тази битка за племенен имунитет? С прекрасна, с страхотна, с хъз за победа, както винаги. И така. Новото племе как е? Всъщност те са едни много готини. По-добре много ми допада. Да. Другите? Не, както чухме вече реч, в тази игра няма слаби, няма силни играчи. Ние сме всички тук, за да покажем, нали, мъжество и достоинство. Като махнем тази цялата помияна страна, отбора е топ и аз мисля, че ще стане много интересна игра. Племена, сини, червени, следва най-важното изпитание за племенен имунитет. Тотема е тук, чака да си го вземете. Знаете колко е важно първата игра да си го спечелите. Първите съвети винаги са най-тегавите. Освен това, имам още нещо за вас. Много хубаво. Нещо, което ще направи дните ви доста по-поносими. За вас имам плеща, картофи, лук. Вече си имате и паста. Жоро, ти май си много щастлив от това, което виждаш. Разбира се, слава на Бога, що има храна, винаги съм щастлив. Още по-щастлив съм, че някои хора пък си показаха вълка козата се мени на нрава, не? Което... Успокой се, бе, човек. Аз се успокоя. Успокой се. Май от всичките тук само ти трябва да се успокоиш, че нещо много ти идва адреналина и... Ти много бързо забрави, дори не дойде да кажеш едно чао. Аз ни казах чао, бе! Аз дойдох при вас да ви кажа чао и дойдох да го поздравя, вие двете се едно не ме познавате. Благодаря за което. Вълка коз да се мини, но нрава никога. Е, това запомнете от мене. Днеска така, утре не се знае на къде по духа вятър. Е, такива най-ги обичаме в живота. Ще запази самообладанието. Да, запази по-добре, че се злаваш. Да. Боли доста. Много боли, да. Да, много не боли доста. Не, не страшно боли толкова. Ще го преместя в другия кръчово. Добре,